Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Desktop.bg. Използвайте промокод SKAMAS, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техният сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. Здравейте, аз съм Шао Хекс и както виждате, днес играем GTA 5 онлайн с физенцето. Халло! И ще се разцепим, ще играем Sticky Bomb vs Insurgent. Един отбор ще бъде с човек по-малко, но... Дано не съм от тия с по-малкото, така че да видим сега какво ще станем. Това звучи като тежка скърмазия, тежко гърмене на душа. Мале, ама ще е хубаво ако заради скоро. О да, определено. Така ние с GTA сме добре. Доста добри приятели. Ами аз съм 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, чек, добре, аз съм с повечето. Ами ти си набутан, съжалявам. Ами в такъв случай ще сложа бетня, $1000, защото... То и аз така. Ние 4000, вие 0 за са. Найс, найс. А 500, но... Какъв съм с камас между другото с тази златната джанта. Къде бе? С една шапка, мяза малко на слаби. Оле, това... Найс! Тъжка с камасия. Ти е един от костюмите, човек. Аз имаме бас всяките ръкави, човек съм си направил татута. Или опърли ли гащи. Добре, вие сте с стики бомбите, ние сме с инсърджантите. Айде, събирай стики бомбни. Тук между другото усещам как ще падам. А, what? Аз не взех нито една стики бомба. А, ха-ха-ха. Пичове! I'm coming! Къв си ти? Айде! Хора, право пога! Ле-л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 е! Стана штоинг! Аз се самозривих, човек. Стана тежко и ляхо. Стана манта с гроздичка. Ама вие добре стряхме. Стана Аллах снакбар. Ей! Отка падна някакъв видео. Колко секунди това получи? Живи ли сте, бе? Опа, приключи. Май не. Май бяхме тежко приплеснати. Бързо, бързо. Смазахме. Да. Твинър. Пасе ме си, че ме бутна. Моля, моля. Чакай, защо пък аз? Айде, пускайте мята, де! Значи, аз имам теория. Винаги, когато играе GTA, на играта и стана нещо, променя се и зарежда точно 5691 години. О, да. Yep. GTA е играта, от която мога да умреш от чакане. Ай, червената инсърджент, ня, готов ли си? Бомбо, бомбо, бомбо! Офисе, това ти ли си? Бомбо, комбо, ооо! Не! Човек, видя ли какъв MLG стънт направих, ле. Добре, така скачам. Не! Покърти ми се вратата, човек. Как се случва това, не зная. Добре, тук сега ще стрепим и после ми сега. Не! Що? Първо избиваме всички, после задаваме въпроси. Това е нашия план на действие. Жив съм, бе! Ааа, ще го опача да взема багажа. Жив си, бе! Да видим сега дали ще си жив. Уи! О, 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 не! Човекс. Как мога така да се размажа, точно на ръпчета? Джипари летят наляво и надясно, не знае какво се случва. Не мога да спекте, то ще говори, че... О, това е мой! Не! Видя ли колко близо минах? О! Май го бутнах! What the fuck? Аглася как падна? Ама... Чакай малко, аз не го ли бутнах? И той се изтъркаля. Ами... Един пара па се връща, се телепортва, какво правиш, бро? Той е джедай. Уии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 ii Човек, виж какви MLG флипове правя наляво и надясно, това е просто. Останах само двама живи. Ей сега, той е мой. Не! Фак! Падна точно една мида до мен. Това не ми харесва, розова джипаро. Ама се задържахме доста повече от вас. Определено между другото, пред нас стана тежки скамазия. Аз съм с предимство. Уии! Не! Откърти ми се вратичката! Не! Само един остана от вашите, нали? Айде, това беше нашия, топа се фърли, ужас! Айде, стана штоинг!
Не пива да те гони каста, брат! Просто вместо да седи на едно място, то се фърли. Панирах се. Чумата идваше за него. Да. Реши да сложи край на животеца. Поне се борихме достойно. О, да. И не е така, но за доста по-кратък период от време. В интерес на истината. Все едно с Валък минахме през вас. Общо взето, да. Само че вместо Валък с... Insurgent-и. Мале, гледах такъв реален клип, дето Insurgent гази коли и опитват се да го зрибат еба всякия клип. Да. И не мога да направят тъп лайф. Май пак се казваше нещо HV, само че модела беше HV в реалния живот, ако не се бъркам. О, не е и идея. Доста прилича на това нещо. Толкова подобности не съм гледал, па. Много интересно колица. Няма да е за да ни свали на земята. Искам на земята! Страх ма. Аз искам да метам бомби! Айде! Готов ли се за Илаху? Рундовете са един на един. Да. Той тук между другото е много труден. Самата, не знам как се нарече. Бомбичките стикам. Да. Самите джихадисти да спечелят, да си го кажем. Щото е много по-трудно да взривиш някакъв с бомбейшън. Ой, виждам те. Жълтин сърджент. О, не, какво стана, някакъв падна пред мен. Газят ме, майко, бесят ме. Добре, задържахте се. Но да видим. Айде. Някой умре. Паднах. О, топ смия! Айде, какво стара тук е някаква чипка падна върху мене! О, не! Айде, бега монстрата с мачка! Човек! Поех броня в гърба и това е. Станаш той. Не, резко намаляхме пак. Резко. Чали! О, край! Господин Димитри! Димитри! Това много се засилва! Ооо, то си направи тези. Камите, чува сайти! Камикадзе, бако! Мале, моля! Найс! Той жълтия инсърджент, как ми се усмихнал. Сега ще бъде тежко взривен. А не, всъщност ние сме си инсърджентните сега. Готов ли си да бъдеш смазан? Точно, от тебе не ми се вярва. Ти ще видиш. Долната страна на моето HV. RPG вика срещу Insurgent е доста по-добро. Ами... Да, между другото, защото там имаш рейнджи тужи. Така е полезно с RPG-то. С това е доста по-трудно. Точно. Ако беше на някаква по-голяма платформа или по-трудно се преземяха отгоре, тогава да, може би щеш да са една идея по-дълги и интересни рундвете. Но не е лошо. Тук според мен, ако платформата беше малко по-тънчка, да не може да се задържат само именно, да скачат. Именно. Ама и така е, просто сме много хора, затова е така, иначе пак е трудно. Червен инсърджент към вас! Мале! О, как ме бута толкова, боже! Айде! Не! Станеш той! Това беше голяма грешка от моя страна. Буквално станах на барбекю, човек. Още малко останах. Аз имам оправдание. Ние спим по-малко от вас. О, той са зеления сърджент, как ще да обутне. Леле, моля ми, малко помощ! Се опитай, чест! Ох, тука стана напечено. Люлавия идва. О, два са. Два са, човек. Бутат два край. Колят ме, майко, гърмят ме, ще има ся. Не! Бомба! Тежко те избуска. Имаш шанс да се бутна, обаче... Залових се. Да. Айде!
Не, тия нашите някой ще съм убил двамата. Аз злам на тоя червене и сърджант. А, не, защо сменяш ти парата? Добре, залагам на черния и сърджант. Къде е тъмно ли лавя? Остава само. Одре майка! О, някъм го сривиха. Димитри! Монстъра ще яде инсърджентня. Къде са то? То, а, монстър много се жопи. Саш, добре. Леле, не! Ще има ли штоинг? Изпомпа! Останаха двама на... А не, четирима на един. Четирима на един. Да, той оправи, между другото, бая инсърджентите, така като гледам. Стой! Айде, дойде штоинговицата, край. Човек. Добре. Справяме се все по-добре. Ще пиеме в другия рунд, ще пиеме. О да, сигурен съм и аз това казвам по принцип. Време. Айде, дойде време за джихад. Джихади Джонсон! Айде! Време за штоинг! Готов ли си да бъдеш взривен? Колкото беше смазан предния рунд. Е, смазва не може, ама гръмва, не ми се верва. Е, сега като ви скоча! Айде, време да изпробваме новите скамазни бомби. О, не, защо съм такъв, защо сложих бомбата? Але! О! Пак ли при мене? Защо на мен? Парош! Ле! Фак. Добре. Аз направо не зная къде съм. Защо? Летят джипки на ляво и надясно. О! Трима са! Ле, някакъв ми гасна на главата, човек. Не за мен. Идвам! Опита се, обаче не се получи нещо много. Ле! Айде, гърми. Бум! То как взривиха във въздуха, много епично стана. Мале! Айде! Добре, че! Ако беше поне останал от стена, Топът се справя значително по-добре между другото. И сега очакам някой да ми касне на главата, нали? О, не. Кой път на камен? Айде, остана физетцето! Откъде? Как, защо, откъде, отляво, надясно? Не. Това не ми харесва изобщо между другото. О! Не! Айде! Резко смазана. И това е човек. На пастет! Да, станахме тежко на пастет. На пастетец и така. Са, ако бием сега, печели ми рата. Ако загубим, ще има още един последен решаващ. Вие сега сте бомбаджи, нали? Вие сега сте бомбаджи, right? Мхм. Значи ще загубите. Малко не ми се верва. We shall see. Ей са! Само гледай как се раздавам. Ама това далеч. Раздавание. Добре, този път няма да взимам червената кулица. Тя не ми носи късмет. Ще взема... Ей, аз може да се кача при някой? Може, ама не е добра идея. Може сега да се привайз да преплесна. Айде, някой стана. Защо се хвърля, защо? Да, че не искаш да спре! Еба! Ако бях засилил малко повече, щях да отнеса трима и така. Абе, вие сте петима, бе, ние ще спечелим.
така. Уии! Опайте! Айде, някой ще самоуби. Аа. Заради мен. Ой, стана штоинг. Идвам да приплесвам. Не, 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 не. Това не ми хареса. Човек, видя ли какво салто направих през арената? Ние сме колко? Трима на... Трима. Ама всякакът е по-малко, вие колко е по-трудно. Да, именно. Няма 1 милион джипари, които да летят към тези, които са горе на платформата. Оооо, не! Човек, кога джипарата ме пое... Колко? 4 експлозии? Петта... Тримай, да. Да, петта е последна. Вау! Направо не ги усетих, трябваше да сменя джипарата. За всяка експлозия ги сменя. За всеки... Двама на трима, еми, той май... Остана добрин чу. Айде, че сте добри! Айде, не, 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 въздух. Е, той сега ще смени сигурно. Да. Те всъщност не могат ли да хвърлят бомба и до там? Не. Мислите ми играли достатъчно. Да. Има 2 минути той. Този път може би спечелихте. Според мен е 100%. Да. Е, нас те наредиха бомби горе. Мале, той ако скачи... О, край. Е, не, тя че твърли. Да, ти между другото е интересно. Може наредиш просто бомби на самата платформа и че ще имаш това. Аз това е по принцип. Аз съм мъчих да ги целя. Спря да пише. Не, не, не. Абсурд. Що сега не се пробва да ги свали? What? Той ако се побави още малко... Айде. Ей, изпостака да го взриват. Охо-хо-хо-хо-хо-хо. Не, ако се качи горе, ще го размажат. О, да, определено. Май пак ще сменя. Трябва да му стигне времето да смени по принцип. Давай. Скачай. Не, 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 добре. О, о! Това беше много добро между другото. Остана само един! Ле... Едно на едно. 22 секунди, човек. Не, не, не. Не, не сменяй край, замина му времето. Стана штоинг. Монстъра само те бави време. Идва! Оставаш си в последния момент. Не, 5 секунди, абсурд. Не! Това трябва да е GG? Да. Зависи как ме настроя от тоя. Край. Пърсо, брат! Успяхте. Айде, пачки по стотачки и я да видиме. Хубаво 26 тюки. Джобче за евра, човек, с 22 000. Holy shtoinks. Ранг съм. Даже и аз дигнах ранкерион. Много добра игра. Дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на GTA 5. Ако искате още подобни... Дедмачове? Се Shadow Hex, препресете лайк бутона, също така не забравяйте да се абонирате, замолвайте за неговия канал. Линк за него ще има долу в описанието, също така и анотация в края на клипа и с вас. Ще се видим следващия път за още скамази. Чао!